Беше брой на Пътанински лайф от район Красна Поляна. Какво се случва в залата на 123-то училище Стефан Стамболов? Разбира се, наживо ви показваме атмосфера от залата. Виждате тук жители и граждани в Красна Поляна. Какво правят към този момент? Среща, която да реши каква ще бъде събата. Там обаче виждам, че някакви хора... Тошко, покажи там да видим при зеления плакат. Тошко, при зеления плакат се случва нещо, има някакво напрежение. Виждам, че залата като че ли е малко по-тясна и има ескалация на напрежение. Ето и тук още момчета тръгват. Но, нека да обясним накратко за какво става дума. Тук се събрали на среща граждани и жители на Красна Поляна, за да решат каква ще бъде съдбата на виетнамските общежития. Тук хората искат те да бъдат премахнати, но какво ще се случи с терена? Тук сега се поде искане за оставка на кмета Костадин, на кмета Иван Чакаров, извинете. Тук е и омбудсманът Майя Манова. Разбира се, микрофонът е свободен и всеки може да се изкаже. Виждате каква е атмосферата тук. Тошко, покажи хората, защото това е важно да видим какво се случва тук. Хора с плакати. Ние подкрепяме, се вижда тук кмета Чакаров, други пък му искат оставката. Още разделени са хората тук в залата на 123-то училище в Красна Поляна. Ека обаче да чуем какво мислят хората. Здравейте! Здравейте! Виждам, че гледате и слушате дебата. Трябва ли да... Много трудно се чува. Трябва ли да бъдат премахнати виетнамските общежития? Ими те са вече руини. Вътре... Само два блока са бутнати, доколкото аз знам. Да, с тенденцията там да направят нови. Обаче тенденцията е май там да се направи социален център. За какво? За интеграция на ромите отново. Така ли? Това е идеята. Да, и се бориме срещу това нещо. Защото в този квартал на всяка пета минута минава каруца, събират цигани и букуци от кофите, разхвърлят мръсотия на всяка площадка, децата не може да се изведеме. Пълно е с така наречените брати роми, които нищо против, но правят безкраен букук, кражби, нападения. Това е безумство. Виждаме тук какво продължава, когато микрофона е в Чакъров. Нека да чуем малко. Виждаме обаче реакциите. Реакциите покажи на хората. Виждате и атмосфера. Виждаш да са най-смешните кметове. Те си хора, които живеят тук, вече повече от половината са роми, разберете го. Вие защо си тръгвате? Нищо ли да се реши? Ами, какво да се прави? Майче, няма да се решат проблемите. Е, добре, нали идеята е да бъдат... Да се решат. Да се съборят тия блокове. И да се направи нещо. И да се направи център, да. Ами, ето беше, с хората не може да се разбереш. Миналия път имаше тук, когато беха. Всичко, аз работех в общината тогава. Прогай. Те говореха глупости, това, което изказваха. Обаче въпрос е, ако бъдат съборени виетнамските общежития, тия хора, които живеят там, къде ще отидат? Не знам, трябва да решат. Това е проблема вече на столична община тогава. Не да, на районната. Така е. И това, дето казваха, че тук в момента имаше протести. Това, което говореше човека, въобще няма нищо вярно. Миналия път работех в общината и чух какво правех. Видях какво правех. И... Искам да
да кажа едно нещо. Ето към камера. Ако може да се чуят за политиците. В България най-голямата грешка е, че няма български граждани, има цигани, турци и това е това, защото гледаме като избиратели. Първо трябва да има само български граждани, законите и искания. Нали, каквито са да изпълняват като български граждани, а не да ми се оправдават, да имат да искат само, а когато трябва нещо да направят, не ви, защо сме цигани за това. Значи, всеки политик, който каже ром, турчин или какъвто и да било, трябва да бъде наказан. Български граждани и закона трябва да бъде за всички. В никакъв случай за интеграцията искам да кажа. Интеграцията значи да се постараеш, да се учиш, да излезеш от гето, да полагаш някакви усилия. Това е интеграция. Те са се родили в България, живеят в България, не са чужденци, които трябва да ги интегрираме, да ги учим на български, да ги учим на това. Това се отнася за всеки български. Ама те също не искат да живеят в гетото, разбирате. Като не искат да живеят, ще излязат като се образоват. Искат го. И няма такова нещо, защото няма ли пари. Искам да ви кажа, образованието е било винаги с пари. И при това дължавко време. Трябва да имаш пари да си купиш учебници, да си купиш дрехи. Задължително е било винаги, но ако искаш да се учиш, ще се учиш. Искам да ви кажа, че аз съм от Добруджа. Било е румънско. Моята майка е учила в румънско училище. Но като трябваше аз да уча първо деление, тя се научи на български, за да ме научи мен. А, аганци, бърган, барабанче. От проста българска селенка, селска жена, знаеше да чете и да пише. Как това тя не могат да го правят? Стига с интеграция да им давам. Няма значение за кой. Всеки човек, който иска да се интегрира, ще положи усилия, ще учи, ще работи. И друго едно нещо, аз съм направила изчисление. Ако... Какво казва вашето изчисление? Например, всички, които са дошли, могат да минат и да проверят. Няма ли той постоянен адрес? Работа поне един човек, той няма право да живее. Въпрос е обаче... Но, например, ако нямат работа, няма нужда да мрът. Земята в България по сей. България трябва да се развива като туристическа и селско-стопанска държава. 10 000 лева струва един фургон с културен хубав. Добре, дайте да чуем. Вие защо се тръгвате, кажете? Нищо ли не се постигна на тази среща? Не можем да чуем и можем да си кажем думата. И не можем... А как става? Отвънка трябва да излезеш. Отвънка. Нарочно ги правят така, както и в Красна Поляна. А защо отвън? Защото е приятно времето. Топло е. Какво? Нищо лошо. Нема. Ще сложат там няколко стола и... Тук не може нищо да се чуе. Да. Много ме интересува за какво беха тие подписи. Просто да се узакони тая глупост, която е мероприятие, както някога. За какво са тия подписи? За да покажат после, ето, ние се събрахме, вземахме решение, от които решение нищо няма да произлезе. Абсолютно нищо, помнете ми думата. Какво мислите обаче, че в крайна сметка ще стане, защото вече два блока от виетнамските общежития са съборени, нали така? Така три, да. Три ли вече? Център, да. Да, център, в който ще има медицински екипи, за жени и деца пострадали при насилие и за бездомници. На един етаж ще бъдат, поне така разбирам аз. Така. Добре, а другите, които живеят на един адрес в 40 квадратни метра, 50 цигани, кой им е дал адрес на регистрация? Кой им е позволил това нещо? Значи нищо не работи от институциите. Нито обща, нито МВР, никой. Ама не мога да разбера защо сега искат оставката на Чакъров. Той всъщност защо му искат оставката на Чакъров? Защото нищо не е предприял, за да стигне до това положение. Защото защитават циганите, защото с тях ние ги смятаме за избиратели. За това няма да се оправи България. Ние гледаме на народа си, няма значение какъв е етнос, като избирател. Ние не го гледаме като човек. Разбирате ли? Mm-hmm. Той няма. Има достатъчно сгради в България посеещи, където могат да бъдат настанени, но таки. Но трябва да им правят проверка как ги поддържат. Извинявайте, то не стават пари да се почистиш. Инако побоят да му идиш. Последен въпрос. Сега всичко се записва във вашата телевизия. Хайде да видим след 3 месеца какво се е променило.
Обещавате ли? Добре. Да проверите. Гледаме и... Знаете ли, че откато дойдох Красна Поляна, Западния парк беше нещо фантастично. Изсякаха. Толкова ли не могат да намерят кой го е изсякал? Видях по телевизията, като даваха, обаче пускат го мангала да се отиде. Чудена къде? Питам, де на къде? Всичка полиция трябва да контролира. Всички целият парк са разбити. Представете ли си това 9, 10, 11 блок? Всички мазета са разбити. Това са мазета на 9, на 90 апартамента. Представете си какво е. А ходили ли сте в Виетнамското общежитие да видите какво е? Какво ли е? Аз си спомням още, когато изгониха виетнамците. Представете ли си какво беше тогава? Вътре само наркомания, проституция, оръжие и постоянно изнасяне на лекарствата, фармацевтиката. Всичко това го правиха виетнамците и ги изгониха за... Строителният материал, с който са построени виетнамските общежития, е канцерогенен. Въпреки, че тези хора, които живеят в тях, са с опасност за живота там. Защото интегрит... Разбирам, да, да. И това е опасно. Това е опасно. Еми, направете им тогава един хотел. Направете ми, разбира се, направете им хотел. Те на гара Истър, нали, изгориха на времето, изгориха паркета, изгориха вратите си, вкараха кон се вкарваха в апартамента. Да, на гара Истър. Проблема да не стане по-голям, защото тези хора няма къде да отидат, разбирате? Не, няма да стане. Няма да стане. Една част от тях живеят от съродени София, живеят в София. Поне така казвам. Ама те са зародили, не в общежитието. Те имат по пет деца. По пет деца имат. А защо? Кой им разрешава всичко това? Нека да си отидат на село. Всяко село на времето имаше циганска махала. Нали така беше? А сега всички дойдоха в София. Това е безобразие. За да получат поне да са кротки, поне да са възпитани. Не е ли престъпление да изпуснахме цвета на нацията си? Образованите деца, наши деца, да отидат в чужбина, да внасят... Цяла нощ се прибират към 11-12 часа. Елате да видите 10-ти блок на първи етаж. Кажи сега защо си тръгваш. Чакай, че отивам да пуша. Отива да пуша. Разочаровани хората. Ема така няма да се реши нищо. Да, да, да. Аз ще ви кажа. На мен не казах, че ще дойда, аз закъснях даже малко, защото щях да бъда на... И щях да ги насмета.